водещите италиански модни къщи в света Discoert отбеляза 5-та годишнина на свой бутик в София. Това е най-големия бутик на Балканите и единственото заведение от бранда в световен мащаб. На ексклузивното събитие присъстваха главните дизайнери и основатели на световно известния бранд Дин и Дан Кейтън. Discoert е нашият външен вид, нашият имидж. Това е начинът да споделим всичко, което имаме с целия свят. Има ли формула за успех в модната индустрия? В която и да е сфера, най-важното е да правиш нещо истинско и да идва от сърцето ти. И ако правиш това, в което съкровено вярваш, винаги ще успееш. Сред специалните гости на събитието бяха Лили Иванова, Галена, Мария Бакалова, Димитър Бербатов и други. Популярните личности бяха първите облечени в най-новата колекция на бранда за сезон есен-зима 2023.